Здравейте, прекрасни хора! Здравейте, здравейте, здравейте! Много се радвам, че отново сме заедно. Благодаря ви, че гледате моите видеа. Днес ще се фокусирам върху необходимостта от това да опознаем себе си. Изключително важно за нашето развитие е да насочим поглед навътре към себе си. И точно в този момент ни се предоставя тази уникална възможност да сме си в къщи и да прекараме време със себе си, да изследваме себе си, да опознаем нашата истинска същност. Какво по-прекрасно нещо от това, всички тия неща, които ни разсейват, да бъдат сега настрани от нас. И ние да имаме тая възможност да се докоснем до това божествено нещо, което е скрито вътре във всеки един от нас. Но за да се докоснем до него, да го преживеем вътре в нас, ние трябва да пожелаем да се свържем с него. Да насочим поглед навътре към себе си и да опознаем това, кои сме и каква е нашата мисия. Каква е мисията на всеки един от нас в този момент? Ние не сме дошли тук да страдаме, да се измъчваме, но това е част от нашето пътешествие, ако мога така да го нарека. Чрез страданието достигаме до различни прозрения и започваме да се пробуждаме и да откриваме нашата божествена същност. Свързвайки се сърцето си, правейки това, което обичаме, грижейки се за себе си, ние разбираме защо трябва да преминем през определени предизвикателства, за да достигнем до следващото ниво на нашето развитие. И опознавайки себе си, бидейки търпеливи със себе си, опитвайки се да се разграничим, разграничим от нашите мисли, от нашите емоции, ние всъщност разбираме, че има нещо, което е много по-велико и което стои зад тях. И по този начин ние се свързваме с това велико нещо, което е там и което е във всеки един от нас и което е там във всеки един миг. Когато разберем и се свържем, когато разберем каква е истината или се свържем, когато се свържем с самата истина, тогава нашия живот се променя. Променя се отвътре. Изпълва се с любов, с щастие, с блаженство. И ние разбираме, че всеки един от нас трябва да мине през тези премеждия, за да достигне до следващото ниво на развитие. За да се пробудим, за да и живеем нашата истинска същност, ние трябва да преживеем. Да изпитаме това, което не сме. Така че, когато в един момент видим страдания около нас, ние ще се разграничим и няма да се идентифицираме с него. Ще го наблюдаваме и ще имаме друг поглед. Защо се случва? Каква е идеята? И преживявайки го вътре в себе си, ние разбираме защо се случва и на другите. И идвайки от това място, преживявайки всичко това, ние имаме възможността да споделим обича с другите, да бъдем състрадателни, да бъдем благодарни и да предоставим тая възможност на другите да изразят себе си, така
така, както те смятат, че е най-добре. Да им дадем свободата да изберат това, което те смятат, че за тях е най-добре, без да се опитаме да ги контролираме или да им променяме живота. А да ги оставим да живеят себе си. Така че, мили хора, започнете с себе си, опознайте себе си, свържете се с истината във вас и ще разберете, че зад всяко нещо има нещо по-велико скрито. И в един момент започваме да гледаме на всичко като на един дар от Бога, който ни помага да се свържим с нашата истинска същност и да изживеем себе си и да бъдем щастливи във всеки един момент. Така че, прекрасни хора, слушайте сърцата си, правете това, което истински ви радва и знайте, че зад всяко предизвикателство идва едно ново начало, което е изпълнено с повече красота, спокойствие, мир и любов. Слушайте сърцата си, правете това, което ви радва и вярвайте в себе си. Вярвайте във вашата божествена същност. Обичам ви и до нови срещи. Намасте!